aqui, deixa eu puxar aqui, velho. Aqui virou um pouco sempre foi, velho. Çiçeğe sen yaz pızgır. Oo, çoksa dıpırtık. Значи гледай пък как има снежици по етия склонове от селищата, ма са по-висок. Е, да. Защото деве къде гледах, нещо се е списал само гора беше, никакъв сняг. Ей там от другото бърче викам да се обуви. Я да ви. Вай, бая се засилва животното място. Дани, рано сме се обули, да знаеш. Ако искаш, дей бързо. Майта, бая се засилваш. А те е по-добре да слизаме, ако питаш мене. Ще се обърна да гледам. Оп! Аз се притеснявам от спирането. Пък как се пускаш те? Топ! Мисля, че е най-добре така. Бъде аз да жета да стига. Давай от тук на шуса. Каралото и топ! Данче!